Ако детето ти стане като теб, ще се гордееш ли? Нека си зададем този въпрос, който повечето хора избягват. Не защото е труден, а защото е болезнено честен. Ако един ден детето стане точно като нас, ще се гордеем ли? Не говорим за това дали ще прилича на нас, не говорим за очите, не говорим за усмивката, не говорим за характера, за навиците, за думите, за живота. Ако започне да мисли като нас, да говори като нас, да реагира като нас, да живее като нас, ще кажем ли: да, точно такъв човек искам да стане, или тихо ще се надяваме да бъде по-добър от нас? Защото истината е проста. Децата не правят това, което им казваме. Те правят това, което виждат. Аз наричам моят син диамант, а диамантът не се ражда блестящ. В началото той изглежда като обикновен груб камък. Майсторът, ювелир, е този, който започва да го шлифова. В живота на децата ние родителите сме тези майстори. Но има една уловка. Ние не ги шлифоваме с инструменти, а с нашите собствени действия, поведения и думи. Всеки наш жест, всяка наша дума оставят отпечатък върху тях, а ние сме тяхната вселена. Ние не създаваме диаманта, неговата стойност е вътре по рождение. Нашата работа като родители е просто да изчистим грубите ръбове и да им покажем как да блестят, като им светим със собственият си пример и им даваме най-доброто от себе си. Ние може да им говорим за уважение, но ако самите те не виждат как се държим грубо с хората, и те ще се научат да бъдат като своят пример в живота – груби. Можем да им говорим за честност, но ако не чуят как лъжем, те ще се научат да лъжат. Може да им говорим за Бог, но ако никога не ни видят да се молим, ще се научат, че Бог е просто дума. Може да им говорим за семейство, но ако постоянно сме на телефона, ще се научат, че екранът е по-важен от човека срещу теб. И това е страшното. Защото децата не слушат ушите си, толкова колкото гледат с очите си. Те записват подсъзнателно абсолютно всичко. Как говорим на майка им или на баща им, как реагираме под напрежение, как се държим, когато някой ни гледа, какво избираме, когато е трудно. Това са само няколко примера. И един ден, без да се усетим, те започват да приличат на нас. Библията казва: насочи детето в пътя, по който трябва да върви, и дори когато остарее, няма да се отклони от него. Не пише само да му говориш, пише да го насочваш, възпитаваш, напътстваш. И без значение коя дума вие ще си изберете, факта е, че наставлението не е лекция, то е пример. Исус не е просто говорил истината, той е живял. Той не е казвал само обичай, той е обичал. Не е казвал прощавай, той е прощавал. Не е казвал само вярвай, той е показвал вяра. И точно това променя хората. Примерът. Нека бъдем честни. Колко от нас искат нашите деца да имат лоши навици, нашите страхове, нашите зависимости, нашето избухване, нашето безразличие към Бог, нашето отлагане, нашата слабост? Предполагам, ще съм прав, ако отговоря абсолютно никой от нас, нали? Но колко от нас работят върху това да се променят? Не може да искаш детето ти да стане силно, ако ти избягваш трудното. Не може да искаш да бъде честно, ако сам живееш в компромиси. Не може да искаш да вярваш в Бог, ако ти сам търсиш Бог, само когато стане страшно или тежко. Децата усещат фалша веднага. Те виждат кое е истинско. Те са чисти душички, които имат само нас. И те не са ни длъжни с нищо, а точно обратното. Ние им дължим абсолютно всичко. Ние сме ги създали, ние сме ги докарали на този свят с нас. И знаеш ли кое е красиво? Никога не е късно. Няма значение какъв си бил досега. Няма значение всякакви грешки, които си правил. Всеки ден, в който дишаш, е причина да станеш за пример. Може да станеш за пример още днес. Може да бъдеш мъжът или жената, които детето ти заслужава да следва. И когато порасне, ще се гордее със своите примери в живота. Защото самото то, рано или късно, ще е на наше място. Това е просто неизбежно. Това е красотата и магията на нещото, наречено живот. Ние може да не го разбереме напълно, но поне може да го управляваме, когато нещата са в нашите ръце. Когато ние сме цяла вселена за една малка, чиста душа. И ако тази мисъл те плаши, може би това не е осъждане, може би е покана от Бог да се промениш и да се усмихнеш точно сега. Защото детето може да забрави какво сме му купили, може да забрави какво сме му казали, но никога няма да забрави какви сме били. Затова си задай въпрос тази вечер. Ако детето ти стане точно като теб, ще се гордееш ли? И ако отговорът е не, Бог ти дава още време да го промениш, а останалото е в твои ръце. А утре? Утре не знаеш къде ще си, затова помисли и действай днес. Няма нищо по-важно на този свят от децата ни. Те са част от нас и ние сме част от тях. В момента моя син ми липсва ужасно много, ако трябва да бъда честен. И един от изключително редките моменти, когато не съм го виждал цяла седмица. Но за това си има причина.
отиде на първият си училищен лагер. Порасва малкия Мук, липсва ми малкото момченце, което беше, но знам, че това е пътят му и аз като родител трябва да го разбера. Той порасва. С неговата майка ние сме разделени от 7 години, а когато ние се разделихме, той беше 5 годишен. Тогава аз буквално оставих собствения си живот за следващите 4 години и бяхме заедно минимум 5-6 дни в седмицата, а понякога цели седмици без прекъсване нон-стоп. Само аз и той и никой друг. И ако трябва да бъда честен, ужасно много ми липсва това време сега. Това бяха най-хубавите години през живота ми и го осъзнавам с всеки следващ ден. И е тъжно, но някак си е красиво и позитивно. И знам това, което казах току-що, не прави смисъл изобщо, но това е реалността. Поне за мен. Тъжно и някак красиво и позитивно. Обзервирал съм се сам себе си с години и фактите са, че е тъжно, но ужасно красиво и позитивно. Става дума за времето, часовника. Тик-так, тик-так. Нали помните? Тик-так, тик-так. Защото часовника никога не спира. Въпросът е, докато тик-така, живеем ли истински? Тик-так, тик-так. Гледах Георги сам, без помощ, от никого. Просто защото нямаше откъде да дойде. Бях сам тук, където живеем дори и сега, и пак съм сам. Но докато аз имам него, аз никога няма да съм сам. А парите? Работех когато и колкото можех, изобщо не беше лесно да съчетаваш работа и това да караш дете на училище, което е 35 км в едната посока. Беше си невъзможно, но както знаем, нищо не е невъзможно. Господ ме срещна с моят бизнес партньор. Той е едно джудже от Пакистан. Неговото име е Тахир и един ден получих обаждане, след като се бяхме разделили с майка му на Георги. И беше странно обаждане човек, с който никога не бях разговарял и останалата история. След това с времето ние започнахме бизнес с общината и имахме компания, която се казваше MG Transport. М за Матин, неговият син, а G за Георги. Моят син, моят диамант, любовта на живота ми. И да, беше трудно, но пълно с красиви и позитивни спомени, защото бяхме заедно. Двамата, без значение от всичко останало. Моят син никога не престана да вярва в мен, а това е гориво и рецепта за успех. Само по себе си те изяжда отвътре и те кара да се движиш напред. Да даваш пример на своят мини вариант, че няма невъзможни неща и когато е най-трудно, тогава трябва да се натиска най-много. Именно тогава, когато болката започне, истинското състезание започва. И там се изграждат истинските победители. Не трябва да се отказваш, когато започне да боли, а да се усмихваш и да продължаваш напред. Днес нещата са малко по-различни. Споделяме грижите за него и той е при мен 4 дни, а следващите 4 дни е с майка си и така на всеки 4 дни. Един ден, когато порасне и стане мъж, ще поговорим открито за всичко, но знам едно, като родител. Аз правя най-доброто, на което съм способен. Не за себе си, а за него. Той е аз и аз съм той. Знам, че се повтарям, но тази мисъл ми дава сили и обичам да я изричам. А той е винаги с мен. На моят врат, където всички могат да го видят, на моите гърди, на моите ключове, в портмонето ми, в колата ми, на телефонът ми. Постоянно е в моето съзнание и в моите мисли. Не знам дали е така при вас, но при мен е. Живота няма да има смисъл без него. Затова, скъпи приятели, когато това видео свърши, след няколко секунди, отидете и прегърнете децата си. Дайте им любов и усмивка. Кажете им, че ги обичате. И помнете, бъдете за тях същият онзи пример, в който искате самите да се превърнат, когато пораснат. Шлифовайте ги с любов и внимание.